Така, казвам се Нели Манова. За тези, които не ме познават, ще направя кратко представяне. Аз съм китаист и днес ще бъда вашият домакин. Радвам се да видя толкова хора, събрани от любопитство, професионален интерес или чиста любов към Китай, защото тази книга е направена именно за такива читатели. Бих искала да приветствам сред нас специалните ни гости. Започваме с доктор Валентин Катранджиев. Той е ръководител на изследователско направление по Китай от Дипломатическия институт. На следващо място бих искала да представя господин Николай Яламов, председател на борда на директорите на частно средно училище Евлогий Христо Георгиеви. И госпожа Олга Яламова, която е директор на частно средно училище Евлогий Христо Георгиеви. На следващо място доцент доктор Теодора Пенева, китаист и икономист в Института за икономически изследвания при БАН, активен член на Ресурсния център за икономически изследвания на Азия към Института за икономически изследвания при БАН, преподавател по китайски език в Стопанския факултет на Софийския университет. Добре дошли на всички гости на официалното представяне на книгата "Китайската цивилизация". Едно издание, което спокойно можем да наречем събитие, а не просто книга. Преди да започнем с разговорите и историите зад кориците, е редно първо да дадем думата на човека, без който тази книга нямаше изобщо да съществува. Каня господин Илиян Андонов, собственик на издателство "Книгомания", да сподели откъде черпи смелост за инвестирането в подобен мащабен проект. Добър вечер и от мене. Благодаря ви, че в тази така приятна вечер се присъединихте към нас, да споделим радостта на Яна и на много колеги и приятели с излизането на "Китайската цивилизация". Книгата, както знаете, представлява по своята същност една мащабна и енциклопедичен на първи така поглед труд, с който си поставихме за цел да представихме така цялостно и структурирано китайската цивилизация от най-древните времена до днес. Но това не е поредната книга. Това не е поредния албум. Това е едно дело. Дело, което по своят обем и тематична широта няма аналог в България. Смея да твърдя, че за първи път в България такова количество информация излиза в едно книжно тяло. Направихме опит за един културно-цивилизационен портрет на Китай. Историята, която върви в нея, не е представена сухо, хронологично, а така в една динамичност и цялост, която анализира всичките аспекти на една цивилизация. Култура, митология, религия, език, писменост. Но аз би го нарекал фундаментално не само за това, защото не е просто така да го нарека популярно четиво, а защото в близките години се съмнявам, че някой ще се осмели и ще направи тази крачка да издаде такова нещо. Яна и нейният екип с помощта на Книгомания смея да твърда, че създават история. Вашите аплодисменти за Яна. Един от най-голямия успех на китайската цивилизация на тази книга е, че с нея ние разбиваме стереотипите и представите за Китай като една далечна, непозната, екзотична страна. С цялата информация, която имаме ние вътре, за нас
Китай не е така чужд, в кавички. Искам да обърна и специалното внимание, че, както винаги, издателство Книгомания не прави никакъв компромис в полиграфското изпълнение, в дизайнерските решения. Книгата е богато илюстрирана, има стотици диаграми, схеми, различни факти и благодарение на прекрасния Дракон TM дизайн, Тодор, стани, ако обичаш. Вие виждате в този вид. Разбира се, трябва да благодариме на доверието на Яна в нас, на целия екип, който зад нея, това са 9 научни консултанта, 2 научни редактора и много знайни и незнайни приятели, които са помогнали в това създаване. Аз искам накрая да завърша с това, че тази книга е не само някакъв източник на знание, не е някакъв пореден албум. Това е една покана за разбиране. Първоначалната идея за корица на тази книга беше за един мост. Мост между Китай и България. Спомняш се. Да. Но в процеса на работа много неща бяха променени, подобрени и се получи това бижу. Аз искам да благодаря не само и на Яна, като двигател основен на този процес, но и на търпението на всички вас. Някои от вас са запознати, че това е години работа. Само тя се знае колко нощи, дни, месеци, семейни ангажименти не е споделила, за да може това да се реализира. На всички вас пожелавам приятно четене и ви благодаря за доверието в нас и в Яна. Благодаря от името на цялата ни китаистична общност за умелото първо проходство, като се надявам Книгомания да бъде основен партньор на още много автори китаисти. Сред нас е отговорният редактор госпожа Наталия Петрова. За тази скромна титла се крие човекът, който открива много обещаващи млади автори, дава кураж в моментите на колебание и боксуване, най-ценните идеи за организацията на цялата работа на екипа. Благодаря за отличната съвместна работа. Госпожо, станете да си покажете къде сте само. Тя е. Мотиватор е фактор. Преди да пристъпим към запознаването с нашия талантлив автор, доктор Яна Шишкова, и съдържанието на книгата, бих искала да прочета поздравителния адрес от доцент доктор Искра Мандова, директор на Институт Конфуций към Великотърновския университет и председател на Асоциацията на китаистите в България. До издателя и автора на книгата «Китайската цивилизация». Поздравителен адрес. Многоуважаеми господин Андонов, скъпа доктор Шишкова, с искрено възхищение се обръщам към вас по повод излизането от печат на уникалната за България книга «Китайската цивилизация». Чрез този фундаментален труд българският читател получава невероятната възможност да погледне в дълбините на хилядолетната история, философия, изкуство и социално устройство на Китай и да извърви дългия път от древността до съвременността. С дълбока признателност за оказаната чест да бъда консултант на автора, бих искала да изкажа възхищението си от нейния всеобхватен, дълбок и вълнуващ научен разказ, който превръща сложното в достъпно, а далечното в близко. Издателя бих искала да поздравя за смелостта и визията да поднесе на българската публика този така съществен за българската китаистика труд, изцяло дело на български синолог, а не преводно издание. Убедена съм, че книгата «Китайската цивилизация» ще заеме достойно място в библиотеката на всеки, който се интересува от световната история и култура и ще послужи като вдъхновение на много млади хора. Пожелавам крепко здраве, непрекъснат творчески ентусиазъм и още много успешни проекти, които да обогатяват нашия културен свят. С почет и най-добри пожелания доцент доктор Искра Мандова, директор на Институт Конфуций към Великотърновския университет и председател на Асоциацията на китаистите в България. А сега
Тя е на сцената, но все пак каня на сцената доктор Яна Шишкова. Доктор Шишкова, вие сте известен учител по китайски език и култура, преводач, редактор и автор на блога "Всичко за Китай". Човек с основен принос за събирането на общност от любители на Китай в едноименната ви Фейсбук група. Член на управителния съвет на Международната конфуцианска асоциация и заместник-председател на Асоциацията на китаистите в България. Само наградите ви са 2 страници, така че бих искала да отлича, че сте 4-кратен носител на наградата "Най-добър учител по китайски език" за световните и европейски титли на вашите възпитаници в състезанието "Китайски езиков мост", както и носител на награда за особен принос към приятелството между България и Китай, връчена от посолството на Китайската народна република през 2004 година. Но бих искала първо да започна разговор с едно много мило послание от прекрасната професор Бора Беливанова, която е един от научните консултанти на книгата. Какво ни е казала, какво ни е по-скоро написала тя? Книгата, предложена на вашето внимание, очевидно си тежи на мястото. Ще ви кажа какво е написано в скоби. Тежка и в буквален, и в преносен смисъл. Трябва да се предупреди, че това не е книга четиво за отмора, нито книга наставление, нито, накратко казано, това е книга за цял живот. За потребност от информация в сериозно изследване, за естетическа наслада, за игра на ума, за сензационни новости. В някакъв смисъл енциклопедия в своя първи вариант. Тъй като, предполагам, тя е отворена към всякакъв вид допълнения, от които да се родят още много интересни книги, получаваме едно богатство и като читатели, и като българи. Поздравления за авторката доктор Яна Шишкова за куража да осъществи тази идея, за дългогодишните усилия в събиране и систематизиране на информация. Заслужава поздравление и техническото оформление на многобройните илюстрации, които, дори гледани през лупа, разкриват детайли и нови хоризонти. Да ни е честита китайската цивилизация! Доктор Шишкова, споделете, права ли е професор Беливанова в оценката си, че това е една тежка книга? На първо място искам да благодаря на абсолютно всички за това, че днес споделихте от своето безценно време тези хубави минути, да бъдем заедно, наистина да отбележим това събитие като изключителен триумф, защото, повярвайте ми, не просто става въпрос за труда на един човек, който в случая съм аз, но за тези 30 години това означава, че ние сме имали качествено натрупване в годините от голямо количество наши преподаватели, още от първото, от второто поколение китаисти, които са ни научили по някаква форма да мислим, да се интересуваме, като ние сме, може би, моето поколение, сме първите, които в цялост сме имали възможност да се разходим из цял Китай, неколкократно, да поживеем там, да видим, да пипнем, да помиришем всичко, след което да преподаваме едно известно количество години, преди да си дадем сметка, че на българския пазар изключително много липсва всъщност един систематизиран кодекс, енциклопедия, едва ли не помагало по китайска култура, което да помага на всичките нас. Затова първо искам наистина да ви благодаря на всичките, просто трогвате ме, топлите ми душата, това е страхотно. И разбира се, на въпроса на професор Беливанова дали е тежка книгата, аз мисля, че тя си е казала още в самото начало, че става въпрос за нещо, което си тежи на мястото, защото подходът към тази книга е така закодиран, така е тръгнато към нея, с такава мисъл е тръгнато, че цялата информация, която ще прочетете, да бъде валидна и след 100 години, дай Боже. Тоест, това не е някаква моментна снимка на Китай. Това е цялостна панорама на тази, някои казват 5000 годишна цивилизация, аз съм съгласна, но културата е на над 8000 години, като се заробиш от неолита насам, като слава Богу вече ние имаме достъп и до най-новите научни изследвания в областта, до нови археологически находки, които могат да се видят. Всичкото това е отразено, но това ви дава
основата, на която да градите своя бъдещ не само мироглед, а просто усещане за цяла Азия, защото китайската култура е зона образуваща, и да можете вече, стъпвайки на този пъзел фактически, каквото се явява тази книга, всяка една нейна страница ви е едно парченце от пъзела, и в крайна сметка да получите един нов ресурс, от който нататък да продължите вие собствените си изследвания. Добре. В книгата присъстват буквално всички аспекти, изграждащи китайската цивилизация. Има история, философия, разказ за съвременното китайско общество, нрави и бит, традиции, архитектура, традиционна наука и кухня и какво ли още не. Как подбрахте какво да влезе в китайската цивилизация? Всъщност това вероятно ще да е ключовия въпрос, защото сами разбирате, че след като имаме една култура, която не е спирала да се развива в нито едно свое направление за нито един момент от нейната история, това означава, че дали вие ще вземете да се занимавате с китайска кухня и нейната теория, дали ще е с архитектура, дали ще е с история или философия, вие ще трябва да отразявате за всяка една отделна глава тези 5-6 хиляди години, които да се предадат като процеси. Съответно, моят подход в този случай е бил изцяло да бъде насочена тя към българската аудитория, в смисъл на това да видим какво може чрез тази книга не само да покаже Китай, не само да покаже неговите основни моменти, а това, което на българския читател му е липсвало в нашето европоцентрично образование. Тоест, фактически тя ви дава ресурса да се появят две ръце. Ако да речем лявата е европоцентричното образование, дясната ви идва азиатското образование и подход, който имат китайците, и в крайна сметка, когато вие прочетете книгата, когато осмислите, може би ще я четете на различни глави, на различни моменти, когато ви е удоволствието в този момент, примерно искате повече за архитектура или повече за история или повече за философия, но така или иначе, когато вече се утаи това знание в вас, вие тогава ще живеете много по-щастлив живот. Тоест ще имате едни решения, които ще ви дадат един среден път към нещата. Тоест и азиатския поглед, и западния поглед, така че в крайна сметка всичко, което решавате за себе си, независимо каква е областта, да има един по-добър баланс, по-добра хармония. Лично мен китайстиката много ме е променила като човек и аз действително съм доста по-щастлива в това отношение. Така че, само с едно изречение ще кажа още, че подбора на съдържанието фактически е апробиран, т.е. представен многократно в годините пред различни групи ученици и студенти, така че всичко излишно да се почисти от него и да останат наистина главните неща, които се оталожват в съзнанието. Но аз си мисля, че редактора госпожа Пръвчева ще разкаже повече за това, как от една глава, която изначално има вид на 300-400 страници, я кастри с голямата брадва до 27-30 максимум, за да можем да ви подадем максимално добре това съдържание. Вие подходихте удивително скромно за такъв грандиозен проект, обръщайки се към голям брой консултанти и редактори. Имахте ли подкрепа в професионалните среди? Аз съм наистина щастлив човек, защото от тези 9 консултанти, за които ви казвам, 2 научни редактори, 1 главен редактор, който е Наталия Петрова, с най-голямата ми обич към всички вас, нито един човек не ми отказа, нито един човек не се замисли за нито една секунда всъщност, и доколкото аз съм доста така шило, кипя от идеи, в един момент разговаряме, пробираме нещата, дори понякога денонощно сме говорили, защото искам да ви представя нашата скромна Нели Нанова, която е заместник-директор на частното училище Евлоги Христов Георгиев и страхотен китаист. Тя беше, може би, една от най-тежките глави за съвременното общество, за социума, за
териториалните претенции. Знаете, че така Китай е доста чувствителен на някои теми, които сега се говорят в публичното пространство. Не е ли неуморно, например, проверяваше нещата с нашия дипломатически корпус, да ги изговори, така че всичко да бъде прецизно представено от гледна точка на държавата България, такова каквото трябва да бъде. И съответно аз чувствам изключителна подкрепа, просто щастлива съм, че ви имам в живота си и че вървим заедно и всъщност днес представяме не просто книга, представяме пред вас цялата българска китаистика в пълния и научен потенциал. Хубаво, но сега да започнем ред по ред. Първите глави обхващат географията, народите на Китай, административното деление, държавното устройство, проблемите на съвременното китайско общество. Прави впечатление, че дори и там, където присъства изобилна фактология, данни и таблици, вие успявате да откриете как да разнообразите материала с многобройни карета с интересни истории, митове, легенди, анекдотични ситуации и преводи с цитати от прочути поеми и други произведения. Споделете вашия подход, например, към представянето на географията. Много интересен въпрос. Всъщност, историците смятат така, че географията, първо всички ние усещаме по себе си, че това е неизбежност и от нея всъщност трябва да отговаряме на редица въпроси в външна политика и вътрешна политика, всяка държава за себе си. Като Китай, ако можете да си го представите, нали, той е като един петел, нали, който гледа съответно на изток, така, на запад на опашката, там където е Цинхай тибетското плато. Имаме горе на север Гобите, Кламакан като пустини, съответно на запад ние имаме едни високи планини, на юг пък имаме морета, където не може да бъде нападнат, нали, оттам е защитен, там са и южните царства и съответно ти като погледнеш този петел осъзнаваш защо в историята на Китай многократно са нахлували хора през единственото възможно място през главата на петела от североизток и защо там всъщност се изгражда Великата китайска стена. И затова, когато ти говориш за география, ти не можеш да избегнеш положението на Китай, обяснявайки чрез положението процесите, историческите, социалните, които са се случили. Например, имаме едва една трета плодородна земя. Ами съвсем логично е ти да представиш неолитните култури, които са се развили именно между Жълтата река, Хуанхэ и Янза. Нали така? След това обаче изведнъж виждаш, че не само на север има проблеми от пустини, но когато слизаш на юг, има огромен хълмист район с планини, които очевидно векове наред северните китайци не са могли да преминат и затова се образува фактически съвършено друг пласт, който дори антропологически се различават, и наречените южни китайци, ако делим на северни и южни. Те са с други черти на лицето фактически, с друг ръст, даже с друг цвят, оттенък, хайде така да кажем, на кожата. Тоест, говорейки за Китай, ние трябва да разбираме, че това не е хомогенна нация. Тоест, едно, че имаме северни и южни хан китайци, етнически, от друга страна имаме още 55 малцинства, всяко от което има своя култура, свой език, влива се под някакъв начин хармонично или не до там в съответно този Китай, който ние говорим като една страна. И за това веднага от тази география, от всичките тези подробности, можем вече в главата за съвременната политика, за решенията, примерно до Си Цзинпин, до днешно време, да видим, че главната цел, например, на китайското правителство е всъщност първата му главна цел е да съхрани тази територия, да не се разпадне отново на отделни царства, така както се е случило в историята на държавата. Нали разбирате? Така че те стоят пред много по-различни проблеми, отколкото, например, в България. И това се диктува включително от географията. И ето така, като свържеш мултидисциплинарно, междукултурно, различните глави и различните направления в културата, на мен ми се струва, че това едва е, може би, не казвам правилния, но може би по-правилният начин да се представи този материал пред незапознатия читател, така че хем да го разберем,
хем да го проследим, хем да ни стане абсолютно ясно защо се случват дадени процеси. Разбирате ли? Чудесно. Направи ми впечатление начинът, по който поднасяш китайската история. Хронологичното повествование се прекъсва от две глави за главните култове на Древен Китай и главата за древнокитайската философия. Как ти е хрумна да нарушиш традициите в този тип повествование? Благодаря, че сте забелязали този тънък момент. Действително, в така световната китаистика, нали, от още първите опити за някакъв тип представяне на китайската култура, китайската история, доста много се напляга или на техните древни текстове, или на начина на представяне, който е заложен и е наследен от първия китайски историк Сыма Чен, който живее във II век преди новата ера. И съответно всеки един изследовател неизбежно започва от него да представя историята на Китай. В същото време обаче, действително аз взех едно много смело решение след главата за дълбоката древност, нали, след тези глави, първо да прекъсна историческия сюжет с друга глава, която касае древнокитайските традиции и култове, защото те са наследени именно от неолита и се развиват в този древен период, който е преди новата ера, а също така главата за древнокитайската философия, защото как да опишем Древна Гърция и последващите събития без да кажем за древногръцките философи, нали така? И в същото време как да продължим към периода на Първата империя на Цин Шихуан, който започва 3 век преди новата ера, без да обясним как изобщо се е стигнало там раздробените царства да стигнат до идеологически, философски, до концепцията, че в крайна сметка е по-добре да не са раздробени и да не са различни субекти, а да бъде единна империя и да се опитат да я задържат в едно. Затова се прекъсва с тези две глави. И тук, тъй като Иво Димитров изпраща поздрави на колегите, той е наш колега също китаист, по мое мнение това е най-добрият ни така философ в китаистичните среди. Той е просто великолепен, също очарователен. Да е жив и здрав с него. Всъщност пренаписвахме главата за философията, честно да ви кажа, може би 4 пъти в продължение на цяла година. И когато вие видите тази философска глава, която е едва от 30 странички, да знаете, че зад нея стои труда на отделни, сигурно 10 други книги, които може би ще се родят от самия него, и без тази глава просто нямаше да разберете какво се случва в следващия период. Така че това е едно от по-интересните и революционни неща за тази книга. А второто, което отново от гледна точка на читателя, така каквото е нужно за него, тъй като говорим за много дълга история, говорим за страшно много личности, събития, куриози, някакви просто феноменални куриози. Например, за Уан Ман, който прекъсва династия Хан и съвсем в началото на новата ера, това е единственият управник в цялата световна история, почитател на конфуцианството в абсолютната му съвършена логика, т.е. буквално, така както пише в дебелите книги на конфуцианците, той е приложил теорията на практика, без никакво изменение. Т.е. каквото е бил писал Конфуций в 5 век преди новата ера и други конфуцианци, той е решил да види дали ще работи тази държава. Толкова убеден конфуцианец е било. Познайте какво. За няма 5-10 години Китай буквално се разпада. Всичките 4 големи протектората, които са наоколо, изчезват, т.е. спират да бъдат част от китайската сфера на влияние. Вътре следват едни невероятни процеси, които водят до дълги граждански войни. И ето ви как ние, които сега в момента може би сме изправени пред нашите решения и един диалог и една дискусия, която може би нашето общество трябва да проведе за това на къде да върви България. Може би можем ето така да се получим от китайците, че когато се опираш на идеологически концепции или философски трудове безкритично и без да отчиташ нуждите на хората сега и в този момент,
това няма да се случи, т.е. няма да се реализира на практика. Така че, ако има сред вас политици или бъдещи така дипломати, предлагам ви ето така от Китай да научите като как да разсъждаваме по тези въпроси. Ето това ви е историята. Според мен така е представена, чрез действително много интересни и куриози включително. Добре, петте глави културологична информация обхваща цялата история на китайския език и калиграфия. Традиционната наука, в която се включва китайската нумерология, фъншуей, традиционната китайска медицина, народните вярвания, традициите, свързани с раждане, сватба и погребение, празничният календар. Следва представяне на архитектурата и парковото изкуство. В заключение, представяш една изключителна панорама на базовите компоненти на традиционната китайска кухня, с теорията за 5 вкуса, 8-те големи кухни, етикета и култа към бога на домашното огнище, културата на чая и виното. Мисля, че съвсем логично книгата завършва с веселите игри за надпиване, сякаш се сбогуваш с читателя с една виртуална наздравица. Сподели няколко примера за удивителни факти, с които се среща, докато пишеше книгата. Аз мисля, че точно културологичните глави, свързани с бит традиции, китайската медицина, съответно техните нрави и обичаи, беше така дългия процес на изследване, защото се оказа, че това, което съм чела много години поред, е било половинчато или даже чиста фантазия, която е достигнала така в куриозен вид до нашите дори научни среди. И всъщност, когато се заравя във всеки един отделен проблем, нали, как да опишем, например, традиционната китайска сватба, каква е била преди, каква е сега, или, например, култа към предците, който стига до това, че най-старшия син трябва да дава жертвоприношения, така че мъртвите да са спокойни, да помагат на семейството, а не да се превръщат в гладни духове, които ще ви изядат и ще ви причинят безкрайно много беди. В този един момент се оказа, например, че те са стигнали, например, в виртуалното пространство, когато нямат възможност да отидат да посетят гробището, да го почистят и да му дадат тези жертвени пари да ги запалят, те поръчват по интернет, например, жертвени пари, плащайки, нали, виртуално на някаква фирма, която вместо тях да извърши съответната услуга. Тоест, толкова много нови куриози лично аз научих, докато пишех тази книга, че беше необходимо да се чете по всеки един дял действително страшно много информация, която, слава Богу, в нашите времена все пак има. Защото ето това е още една отличителна черта с по-старите опити за предаване на китайската цивилизация, че повечето хора, дори великолепни автори като Малявин, който също 2000-та година издава такова издание Китайската цивилизация, се вижда как човека просто се е съсредоточил описателно над някакви глави, които някъде нещо е прочел на места или просто е компетентен в дадена област. Аз реших да не подхождам така, защото питахте защо смирено подходих. Ами как не? Значи този обем материал не е възможен за един човек да го предаде. За това специализацията на всичките колеги, тези консултанти, помогнаха да напишеме нещо действително свясно и което да ви хареса, което да е валидно. Разбирате ли? Защото най-трудното с Китай е ти да намериш действително валидна информация, що се касае до бит, нрави и обичаи. Защото толкова много обрасло в легенди и митове това всичкото, че много трудно стигаш до реални етнографски изследвания на китайски език, например. Просто много рядко има такова нещо. И тъй като предполагам, че ще поканите сега и други хора, използвам случая просто сърдечно да благодаря на господин Антонов, на Наталия, на Светлана, на Тодор, на абсолютно на целия екип. Всеки един от вас е просто топ, наистина. Книгомания, това е издателство, което няма аналог. Просто вие можете да видите по качеството на изданието,
и да ви благодаря за цялото това 4-годишно пътешествие, че имахте търпението да ни изчакате да направим своите проверки на целия материал. Това беше наистина дълго. Никой от нас не очакваше, че чак толкова дълго ще бъде. Както и разбира се на семейството ми, на всички приятели, които ни подкрепиха и най-вече на колегите. Просто това е един колективен труд. Ако знаете колко хора стоят зад тази книга, просто ще гледате със съвсем други очи на нея, повярвайте ми. Благодаря за този интересен разговор, който тепърва започва за нашите читатели. А сега искам да поканя още един от консултантите на китайската цивилизация, доцент доктор Антония Цанкова, ръководител на модул Китай, специалност Южна, Източна и Югоизточна Азия в Софийския университет, автор на многобройни статии, 2 специализирани монографии за лингвистика на китайски език, морфологична система на съвременния китайски език, части на речта и функционално-семантични категории и факултативност на аспектуално-темпоралните показатели в съвременния китайски език. Сами разбирате, че не би могло да има по-подходящ човек, който да даде експертното си становище и да консултира главата за зараждането и развитието на китайския език. Моля за аплодисменти. Доцент Цанкова, споделете вашите впечатления от този труд. Струва ми се, че българската китаистика имаше реална нужда от години насам да има подобно много аспектно помагало по китайска култура. Да, абсолютно съм съгласна с това мнение, защото реално погледнато до настоящия момент не сме имали толкова всеобхватно изследване и представяне на китайската култура и цивилизация в различните тематични направления, които обхваща това знание. Така че това е една наистина огромна ценност и за нашата професионална сфера, и разбира се за всички, които се интересуват от култури, цивилизации, история и съвременност и въобще всички аспекти, които включва тази книга. Какво бе за вас преживяването да сте консултант на книгата? От своя опит мога да кажа, че с Яна се работи в режим 24/7 и в чата може да дойде хрумване по всяко време на денонощието. За мен беше много вълнуващо и интригуващо да участвам като консултант в частта за китайски език. На мен също ми направи много силно впечатление това, че Яна реши да се допита до колеги, които се занимават в отделните направления на китаистиката за различните части, което наистина и прави чест. И според мен винаги е хубаво нещата да се огледат от различни страни и повече мнения да има, нали, съответно подадените въпроси. Така че аз бях много заинтригувана и разбира се, отдавна очаквах да се появи това творение за китайската цивилизация и съответно, прочитайки частта за китайски език, наистина ми беше така много интересно да наблюдавам как е структурирано, тъй като дори само една част или подчаст може да бъде разработена като огромно изследване. И е наистина много голямо предизвикателство толкова обширен материал да бъде систематизиран, да бъде синтезиран и представен и с научна достоверност и едновременно с това достъпно за читателите. Така че наистина изключително уважавам тази способност на Яна, както казва един китайски фразеологизъм, да можеш да загребеш от дълбокото и да изкараш до плиткото. Тоест от задълбочени, да кажем, идеи или пластове от информация да може да се поднесе наистина по един разбираем и човешки начин. Много благодаря. Предполагам, че всички консултанти споделят мнението на доцент доктор Антония Цанкова.
Добре, нашият разговор не може да завърши без да представим главния научен редактор Лъчезара Пръвчева. Дългогодишен преподавател по китайски език с 2 висши образования по българска филология и китаистика, по-настоящем докторант по китайска литература. Тя е редактор на романа «Младост» от Син Лун-Джун и преводач на юношеския роман «Семейните ценности на Йинуо» на Сун Уейуей, двукратен златен медалист на национално равнище и с 3-то място в света по владеене на китайски език на най-първото международно състезание китайски езиков мост през 2008 година. Тя беше човекът, който извърши истинско геройство и в продължение на 4 години тя кълцаше огромни масиви от текстове, така че изначалните над 6000 страници да се сведат до около 600 страници, без да се загуби смисълът, мащабът и дълбочината на това фундаментално изследване на китайската цивилизация. Споделете, какво е да работиш с Яна Шишкова, която в нашите среди се слави като хиперактивен човек, с куп идеи и нестандартен подход? Така, на първо място ми идва да кажа особено се работи с Яна, защото от една страна е лесно, бързо можеш да се разбереш с нея, да обсъдите различни концепции и така нататък. От друга страна, обаче, именно тази хиперактивност, за която стана дума малко по-раничко, всъщност си играе ролята и тази комуникация между нас, тя е като един поток, който просто не може да спре, защото чрез него всъщност се изграждат най-важните неща. Интересно беше цялото преживяване, в което, например, ние работим до 3 вечерта, започваме добро утро с кафе към 7 сутринта. И Яна казва, аз в тези 4 часа написах ни 300 страници, може ли да ги провериш набързо? И всъщност тази книга е плод наистина на един постоянен, бих казал дори перманентен труд, в който всеки е дал нещо важно от себе си, от своите знания. Аз само мога да си представя сложността на задачата да си редактор на цялата книга. За това ще се радвам да ни разкажете повече за самия процес. Този процес беше няколко пъти от началото до края. Може би около 15-ти пъти съм я чела отново и отново и отново. Тази книга вече в един момент чаках деня, в който всички ние ще се съберем да отпразнуваме положителния завършек на книгата и всички ще сме заедно и ще си припомним целият този интересен път, по който сме минали. Мисля, че най-забавно обаче беше с главата за философията, в която Яна беше написала едни неща, след това и Димитров обаче беше оставил куриозни коментари почти за всяка думичка, за всяко изречение. Например, Яна беше написала Конфуций през еди коя си година се е видял с еди кой си и Иво беше написал дали. След което, разбира се, тази информация трябваше да се проверява, да се коментира. Самият Иво беше направил корекции на своите записки, след това Яна беше направила на неговите, после аз на всички. И наистина трябваше един голям сатър, с който да се сече, защото сами разбирате, че всъщност ти за да отсееш от тези 6000 страници и да станат около 600, наистина трябва да подбереш най-интересната и същевременно най-важната информация, която хората да могат да запомнят и да имат интерес към нея, за да опознаят още по-дълбоко Китай, процесите свързани с него и самата култура. Искам да ви благодаря от името на всички ни за отличната работа по така представения текст. Няма край, стигнахме на финалните думи. И покана, съответно. Също искам особено да отбележа
както и професор Беливанова, фантастичният дизайн и оформлението на корицата, каретата и снимковия материал от Тодор Манолов и Константина Манолова от PM Design. Те са днес сред публиката с нас. Допълнително изказвам от името на всички нас благодарности на целия екип на Книгомания и специално на госпожа Светлана Минева, на отличната печатарска работа, феноменалната помощ при разпространението, пиара, осъществяван от госпожа Елица Бенова. Когато читателят проумее какво количество специалисти са нужни, за да бъде издадена подобна книга, струва ми се, че ще погледне на нея със съвсем различни очи и нов тип благоговение и уважение. В заключение, това е книга, в която очевидно е вложен огромен труд от огромен брой хора. Китайската цивилизация не е за един прочит. Тя е за библиотеката, за справка, за препрочитане и за разговори. Считам, че би било направо безобразие да се тръгнете без да си я купите. Благодаря ви, че бяхте с нас. Каня ви сега да продължим. Ще продължим разговорите на чаша вино, осигурено на прекрасния екип на издателство Книгомания, докато доктор Шишкова раздава автографи. Може ли да помолим само преди да се разотидате, ние ще се обърнем към вас, просто искаме снимка с цялата публика, защото сте прекрасни и да имаме спомен за този един момент в нашия живот. Дами, ако искате, тук може да дойдем.